Програма Еразъм Плюс продължава да е най-голямата програма на Европейския съюз в областта на образованието, обучението, младежта и спорта, като новият и период на действие е от 2021 до 2027 година, а през по-миналата година се отбелязаха и 35 години от стартирането на първоначалната програма Еразъм през 1987 година, когато тя беше насочена само към сектора на висшето образование. На база огромни успех до момента, програмата е с доста завишен бюджет, който възлиза на почти 28 милиарда и половина евро, а това е близо двойно в сравнение с предишния програмен период от 2014 до 2020 година. Програмата подкрепя приоритетите и дейностите, които са заложени в идеята за европейско образователно пространство, както и плана за действие в областта на цифровото образование и Европейската програма за умения. Също така, тя ще съдейства и за реализацията на Европейския стълб на социалните права, като подпомага изпълнението на стратегията на Европейския съюз за младежта за периода 2019-2027, а и ще развива европейското измерение в спорта. В този програмен период се поставя много силен акцент върху социалното приобщаване, екологичния и цифров преход, както и върху насърчаването на активното гражданско участие на младите хора в демократичния живот. Като цели да предостави още по-отворена програма, която е по-приобщаваща за хората с по-малко възможности и по-достъпна за по-малките организации. Ще се подпомага достъпно и висококачествено цифрово обучение и употребата на цифрови инструменти и съдържание, както и активното използване на дистанционното и смесеното обучение, придобиването и развитието на цифрови знания и умения. Също така, в съответствие с Европейската зелена сделка, ще се насърчават и проектите с екологична насоченост, употребата на транспорт с по-ниски въглеродни емисии, както и натрупването на знания и изпълнението на действия в областта на климата, чистата енергия и възобновяемите ресурси. Като структура, програмата продължава да е разделена на няколко стълба, така наречените ключови дейности, обединяващи типовите възможности, по които институциите от различните образователни сектори могат да кандидатстват за финансова подкрепа посредством подаване на проектно предложение. Днес ще се опитам да ви дам насоки за кандидатстване по ключова дейност 2 – сътрудничество между организации и институции и двете възможности за кандидатстване към Българската национална агенция, към Център за развитие на човешките ресурси, в сектор училищно образование, професионално образование и обучение, висше образование, образование за възрастни и младеж. Това са партньорствата за сътрудничество или К220 и малките партньорски проекти К210. Ключова дейност 2 – сътрудничество между организации и институции, както се подразбира от името й, подкрепя международното сътрудничество и увеличаване капацитета на партниращите страни, но и развитието, трансфера или внедряването на иновативни практики или образователни продукти на организационно, местно, национално или дори на европейско ниво. Също така, дейността насърчава съвместните инициативи, обмяната на опит и постигането на общи цели в дългосрочен план. Резултатите от проектите, финансирани по тази дейност, следва да бъдат по-съществени по отношение на тяхното качество и измерение, доказвайки, че не могат да бъдат постигнати само от една организация, което налага обединението в партньорство. Възможността, за която можете да кандидатствате за финансиране към Българската национална агенция, се нарича партньорство за сътрудничество, а тя на свой ред предлага двете възможности, които споменах – партньорство за сътрудничество и малки партньорски проекти. Партньорствата за сътрудничество целят разширяване на международните партньорски мрежи на кандидатите, увеличаване на капацитета им за работа, обмяна на опит, идеи и добри практики, но най-вече разработването или трансферирането на иновативни образователни продукти или подходи, както и или интензивното разпространение и експлоатация на вече съществуващи такива.
Малките партньорски проекти целят подпомагането на по-малките организации, които нямат предишен опит, както и на участници, до които е трудно да се достигне чрез формалните дейности в отделните образователни сектори. Тук също се следват основните цели на по-големите партньорства за сътрудничество, като обмяната на опит и добри практики, но тази дейност е много по-малка по мащаб, обхват, продължителност и размер на финансирането, както и на очакваните резултати. Поради тази причина в сектор висше образование не се финансират малки партньорски проекти. Кандидатстването по ключова дейност 2 е достъпно за всички организации и институции, работещи в областта на образованието, обучението и пазара на труда, както и местни, регионални власти и други, независимо от типа на партньорството и образователния сектор, избрани от кандидата. За да бъде финансирано едно проектно предложение, то трябва да отговаря на поне един от хоризонталните приоритети, които са общи за всички сектори, или един от специфичните зададения сектор приоритети, които са определени от Европейската комисия и посочени ежегодно в ръководството по програма Erasmus Plus за съответната селекционна година. По време на проектния цикъл, в зависимост от вида партньорство, могат да бъдат реализирани широк спектър от дейности, като обмяна на опит и добри практики, разработване, изпитване и внедряване на иновативни подходи в образователната сфера, подпомагане валидирането на знания и умения, които са придобити по формален или по неформален път, сътрудничеството между местни и регионални власти за развитието на образователната система и още много други. Като допълнение на основните дейности, които са заложени в партньорството, в рамките на проекта би могла да бъде осъществена и образователна мобилност на обучаеми персонал, но само ако това има някакъв принос за постигане на основните цели на проекта. Тоест, за разлика от проектите в ключова дейност 1, където мобилността е основна цел, тук в ключова дейност 2 мобилността е само допълнителен инструмент в подкрепа изпълнението на основните проектни дейности. Обръщам внимание, че работните срещи в рамките на проекта, които са свързани с посещение в чужбина, не са мобилност. Като кандидат или партньор в проект по ключова дейност 2 могат да се включат всички видове организации или институции от Европейския съюз или трети страни, които са асоциирани с програмата. Пълен подробен списък на всички допустими държави можете да намерите в програмното ръководство на Erasmus+. Работи се за това всяка година тези държави да се разширяват като брой. Крайната цел на програмата е да можете да работите с абсолютно целия свят, да няма никакво ограничение къде се намират потенциалните ви партньори. По-големите партньорства за сътрудничество следва да включват минимум 3 организации от различни държави членки на Европейския съюз или асоциирани с програмата, а за малките партньорски проекти минималният брой участващи организации е 2. И за двете дейности няма лимит за максималния брой партньори. Продължителността на партньорствата за сътрудничество може да бъде от 12 до 36 месеца, докато продължителността на малките партньорски проекти е от 6 до 12 месеца. Крайният срок за кандидатстване и за двата вида партньорства по настоящата покана е 5 март, 1 часа българско време. Ето някои насочващи въпроси, на които е добре да си отговорите предварително. Избрали ли сте поне един хоризонтален или специфичен за сектора приоритет? Описали ли сте как целите на проекта са свързани с избраните приоритети? Имат ли те връзка с целите на ключовата дейност и с целите на програма Erasmus+? Значи целта на проекта съответства на дейностите на вашата собствена организация и на тази на партньорите ви? А съответстват ли и на нуждите на идентифицираната целева група? С какво вашето проектно предложение е иновативно и как ще убедите оценителите в това? Проектът ви предвижда ли нови решения на проблемите, предизвикателствата и нуждите, които са идентифицирани? А как сте ги определили?
Имате ли ясен план на дейностите и можете ли да визуализирате вашия проект стъпка по стъпка? Какви методи за контрол на качеството сте предвидили и как ще ги прилагате? Направили ли сте анализ на потенциалните рискове и какво ще предприемете при възникване на такива? Мобилността не е основна цел в ключова дейност 2 и ако предвиждате такава, как тя е свързана с целите му, като предвидено ли е признаване на резултатите от обучението в рамките на тази мобилност и как? Проектът ви планира ли разработка или трансфер на интелектуален продукт? Ако да, това свързано ли е с целите на проекта? Имате ли надеждни партньори, притежаващи необходимия капацитет за постигане на целите на проекта? Има ли всеки от тях роля и отговорности в абсолютно всяка фаза на проекта? Имате ли договорни отношения и най-вече ясни финансови споразумения с партньорите си? Каква ще бъде добавената стойност от реализацията на проекта? Ще има ли положително въздействие за всички участници в партньорството, както и извън него? Ще бъде ли свободен достъп до резултатите или до интелектуалните продукти, които са постигнати посредством реализацията на вашия проект? Когато планирате една кандидатура, можете да си визуализирате основните етапи от проектния цикъл по следния начин. В основата е определяне на целевата група по проекта. Анализ на проблема и нуждите, които искате да адресирате. Определяне на конкретни цели. Какво искате да постигнете и да промените посредством осъществяването на вашия проект. Избор на стратегия и методология. Как ще бъде постигнато това, което искате да направите. Съставяне на програма на дейностите по проекта. Къде, кога, как и кой участва в него. Подготовка и реализация на дейностите и приложение и разпространение на резултатите от постигнатото. Оценка, която следва да бъде постоянен процес и последващи дейности. От 2021 година моделът на финансиране по ключова дейност 2 беше изменен. Вместо отпускане на средства на база ставки и бюджетни пера, каквато беше практиката до тогава и каквато продължава да бъде в ключова дейност 1, от Европейската комисия определено финансирането по ключовата дейност 2 да бъде под формата на единична сума за изпълнение на целия проект. При попълване на проектното предложение следва да зададете планираните дейности и да посочите прогнозното необходимо финансиране за всяко от тях на база реалната стойност на разходите, които възнамерявате да направите. Общият размер на исканото финансиране следва да съответства на една от предварително определените суми, за които може да се кандидатства, в зависимост от вида и мащабите на предвидените дейности и очакваните резултати. За малките партньорски проекти това са 30 и 60 хиляди евро, а за по-големите партньорства за сътрудничество това са 120, 250 и 400 хиляди евро. Допълнителна информация и наръчник за модела на финансиране е публикуван в насоките за кандидатстване по ключова дейност 2 на интернет страницата на центъра. Тук можете да видите и някои често срещани грешки, които са допускани от кандидатите през годините и които е добре да избягвате. Целите на проекта са неясни, нереалистични или не са свързани с целите и приоритетите на програма Erasmus Plus или на съответната ключова дейност. Има несъответствие между цели и дейности, които са предвидени за постигането им. Не е проучена реалната заобикаляща среда или действителните потребности на организациите или на участниците. Не е подбрана или добре описана целевата група, или пък не е включена в подготовката на проекта. Участниците или партньорите нямат готовност или мотивация да се включат в проекта. Няма ясен времеви обхват на проекта и на дейностите в него. Работната програма на дейностите е неадекватна. Повтарящи се дейности, дейности без връзка с целите, без практическо измерение или пък необосновано дълга. Не е добре изграден екипът за изпълнение на проекта. Участниците в него нямат нужните компетенции или опит. Неправилно разпределението на функции и задачи на екипа
и липсва балансираност между участниците, задачите и отговорностите, които те изпълняват. Завишен и нереалистичен бюджет, който значително превишава нужното за реализация на проекта финансиране, или пък липса на връзка между заложен бюджет и предвидени дейности. И накрая, като обобщение, много е важно да се запознаете с поканата и насоките за кандидатстване, техните приложения и най-вече ръководството по програма Еразъм Плюс. Там ще намерите информация за всички правила и условия за кандидатстване, необходими документи, допустими организации, брой участници и финансови условия. Преценете добре към коя ключова дейност и образователен сектор е подходящо да бъде подадено вашето проектно предложение. Отново обръщам внимание, че проектите за образователна мобилност са в ключова дейност 1, а не в ключова дейност 2. Както и че не следва да бъркате работните посещения по време на изпълнението на проекта за мобилност. Когато попълвате формуляра за кандидатстване, се постарайте да давате колкото можете по-конкретни отговори. Важно е да знаете, че самият формуляр е интерактивен, т.е. той се променя в зависимост от вашите действия, като отваря нови или премахва вече съществуващи секции. Затова винаги попълвайте всичко подред и не дейте да прескачате една секция, за да отидете да работите първо последваща. Когато попълвате формуляра, не дейте да допускате, че нещо се подразбира. Опишете го така, че да бъде ясно за всички. Не забравяйте каква е основната цел на проекта ви и не се отклонявайте от нея. Идентифицирайте и опишете ясно целите на проекта, целевата група, проблема или нуждите, които са довели до вашата проектна идея, дейностите, които ще изпълните, методите, с които ще работите и вътрешното и външно влияние, което ще постигнете. Тук ще намерите полезна информация, която е свързана с кандидатстването и намирането на потенциални партньори за работа по проектите. На първо място е ръководството по програма Еразъм Плюс за съответната селекционна година. В него се съдържа цялата необходима информация относно правилата на програмата, предлаганите възможности за финансиране, допустимите дейности, участници, срокове и документи, както и стъпките за кандидатстване. На следващата връзка можете да откриете допълнителна информация за кандидатстването по ключова дейност 2 към 5 март 2024 година, публикувана на интернет страницата на Центъра за развитие на човешките ресурси. Следва платформата за разпространение на резултати по програма Еразъм Плюс. Всяка организация, която работи по ключова дейност 2, е задължена да публикува информация за изпълнените дейности по проекта си в тази платформа, а това дава възможност за намиране на потенциални партньори за работа по проекти както в страната, така и в чужбина. Европейската платформа за училищно образование, която обединява дейността eTwinning и предишния портал School Education Gateway. Там можете да намерите полезна информация в сектора, както и потенциални партньори за работа по проекти. Платформата в областта на образованието за възрастни и професионалното образование и обучение ePALE, където също можете да намерите полезна информация за тези сектори, както и потенциални партньори. Европейският младежки портал. И накрая, но не на последно място, дейностите за транснационално сътрудничество между националните агенции по програма Еразъм Плюс, TCA, в областта на образованието и обучението. Това е първият линк, който можете да видите, Salto IT, и в областта на младежта, Salto Youth. На тези линкове можете да намерите информация за контактни семинари, за обучения и за други събития, които да са ви полезни за подготвяне на проектопредложения и за намиране на потенциални партньори. Тук можете да видите и информация за това как да се свържете с нас, в случай, че имате допълнителни въпроси. Аз ви благодаря за вниманието. Сега ще направим кратка пауза, в рамките на която вие ще можете да задавате вашите въпроси в чата, след което аз ще се постарая да им отговоря.
Първият въпрос, който виждам зададен в чата е необходимо ли кандидатстващата организация по ключова дейност 2 да е постигнала определен финансов праг, за да се счита за легитимна за координатор на проект? Тоест, трябва ли организацията да има предварително определен финансов капацитет? Отговорът на този въпрос е не. Програмата подкрепя участието на организации без предишен опит и на по-малки организации. Разбира се, ако вие кандидатствате за изпълнение на проект, който е с доста голямо финансиране, или ако сте въвлечени в управлението или участие на няколко проекта едновременно, вие подлежите на оценка на финансов капацитет, който може да доведе до това вашето финансиране да бъде разпределено на повече траншове и да не получите голям процент авансово плащане по проекта. Следващият въпрос е свързан с текст на страница от ръководството за 2024 година, в което е посочено, че дадена организация може да кандидатства само веднъж в рамките на един крайен срок. Дали можем да уточним, че това означава, че една организация може да бъде координатор само на едно проектно предложение по К210, независимо от сектора? Тук имаме такава кореспонденция с господин Костов, която считам, че вече би трябвало да бъде изяснена. В програмното ръководство, когато говорим за К210, е написано веднъж, че една организация може да подаде една кандидатура. Но две изречения по-долу е написано, че една организация може да бъде кандидат или партньор в не повече от 10 проектни предложения. И тъй като е посочено или, считаме, че това означава равнопоставеност между двете положения. Зададен е въпрос към изпълнителната агенция, която управлява програмата. Отговорът, който получихме от там, е, че формулярът за кандидатстване е настроен така, че когато в него бъдат въведени определен брой номера OID на отделни организации, той автоматично блокира подаването на повече проектни предложения, отколкото е допустимия брой. Следващият въпрос. Има ли ограничения във възрастта на законните представители, основните лица за контакт на кандидатстващата организация и партньорите? Ограничения във възрастта следва да бъдат пълнолетни. Допустимо ли е да бъде попълнен формуляра за кандидатстване на български език? Когато говорим за ключова дейност 2, тъй като това е международен проект, който се попълва и разработва съвместно с партниращи организации в чужбина. Работният език на проекта, който най-често е английски, следва да се използва за попълване на формуляра за кандидатстване. Попълване на формуляр на български език е задължително за ключова дейност 1. Допустими ли са разходи за техника, с която да се заснемат и обработват крайни продукти? На този въпрос ще ви отговорят колегите от отдел финансиране, когато бъде одобрен вашият проект и ще можете да коментирате с тях какви разходи можете да заложите и кое е допустимо. Основният принцип е, че техниката, която купувате или използвате, следва да бъде за реализация на проекта, а не следва да остава за употреба на организацията в последствие. Работната среща не е мобилност. Означава ли това, че не е допустим разход? Очевидно има много голям проблем с разбирането на това какво представлява мобилност и какво представлява работна среща. Не знам защо е толкова сложно за колегите, които работят толкова дълги години, но работна среща в чужбина представлява вашето пътуване в рамките на ден-два, в което вие се срещате с вашите партньори по проекта, за да обсъдите напредъка на дейностите, които сте изпълнили. Това е работна среща и това е напълно нормална дейност в проектите по ключова дейност 2. Образователна мобилност е пътуване и престой на едно лице с цел обучение в чужбина. Да кажем, един ученик или един преподавател или един експерт в организация посещава чужда образователна институция или чужда организация, където провежда обучение на работно място или максимално близко до такова. Това е основната цел на проектите в ключова дейност 1.
Преди няколко години мобилност на ученици в сектора на училищното образование беше допустима само в ключова дейност 2. Това вече не е така. Мобилността на ученици е в ключова дейност 1. Въпреки това много колеги от образователните институции продължават да търсят ключова дейност 2 като място, в което да реализират проекти за мобилност на ученици. Това беше и целта на моята забележка, да обърна внимание, че мобилността не е там. Работните срещи са съвсем нормална част от изпълнението на проекта, те са допустими. В периода за кандидатстване през 2024 година бяха въведени промени в предварително определените размери на бюджетните средства. Има ли актуализирана консолидирана таблица с всичките еднократни суми за различните категории и пътувано управление на проекти, какъвто имало през 2023 година? Да, аз точно това казах, че от тази година, даже от 2021 година изменен моделът на финансиране, само в проектите за ключова дейност 1 имате ставки и бюджетни пера, в ключова дейност 2 кандидатствате за една цяла сума, с която да реализирате проект. Нямате ставки, нямате такова разпределение, каквото имало преди. Следва да залагате вашите прогнозни стойности на база реален разход. Когато планирате пътуване в чужбина за работна среща, вие правите проучване колко ще ви струват билетите, хотела и изхранването и залагате с тази стойност за разход на пътуването. Следващият въпрос е, може ли да предадем като кандидат само по един проект в дадена област? Така, първо за малките партньорства не е допустимо кандидатстване в сектор висше образование, а тук принципът за брой кандидатури важи общо за всички сектори. От изпълнителната агенция са ограничили включването в максимум от 10 кандидатури. Но както ви казах, отговорът, който получихме, беше, че за да бъде най-лесно и за да не ви притеснява тълкуването, формулярът за кандидатстване е настроен така, че когато вашият OID номер бъде въведен в него определен брой пъти, той просто забранява отварянето и попълването на нов формуляр за кандидатстване. Могат ли по ключова дейност 2 да участват в партньорство едно българско НПО и една българска издателство плюс международни партньори? Да, могат. На практика всяка една организация и институция без никакво ограничение е допустим кандидат или партньор в проектите по ключова дейност 2. Това, което трябва да имате предвид, е необходимостта да спазите минималния брой партньори за всеки вид партньорство. Когато говорим за малките партньорски проекти, трябва да имате поне един партньор от чужда държава, за големите партньорски проекти поне два. Когато покриете този минимум, можете да включвате и повече партньори от същата държава. Допустимо ли образователна институция да събира такси за обучение, което се превежда в рамките на даден проект? Би ли се считало това за нарушение на принципа на профит? Не е редно организация да събира такси за обучение, което се провежда в рамките на проекта. Идеята е, че то се финансира с тези средства и те би трябвало да са достатъчни за провеждането му. Също така, когато говорим за ключова дейност 2, се очаква да има някакъв собствен принос, било то с финансови средства или с доброволна работа, така че това да допълни средствата, които са отпуснати по проекта. Също така се очаква, че резултатите по проекта, това, което е направено, би следвало да е свободно достъпно и да не се получава заплащане по него. След като в общата бройка от 10 проектни предложения без сектор висше образование, означава ли, че ако организацията участва в проект по К220 в висше образование, то няма да се брои в общата бройка от 10? Ще
Ще си позволя да ви отговоря с това, което посочих преди малко, че формулярът за кандидатстване е настроен автоматично, така че когато достигнете определения брой кандидатури, той ще ви ограничи и няма да позволи да се включите в повече от допустимото. В случай, че искаме да организираме учебно пътуване или обучение по проекта като част от друга дейност, можем ли да включим представители на асоциираните партньори като участници за тях и да бюджетираме разходи за път и настаняване? Възможно е, ако докажете необходимостта от такова обучение, от образователна мобилност, в нея можете да включвате различни участници от различните организации, които са включени в рамките на вашия проект. По какъв начин се изчисляват сумите за пътувания за работни срещи за К220? На база реален разход. Правите проучване за това каква е стойността на такова пътуване и залагате такава стойност в формуляра за кандидатстване. В новото ръководство се говори за съфинансиране в проектното предложение. Трябва ли то да бъде доказано, упоменато точно с каква сума? Да, необходимо е съфинансиране в проектите по ключова дейност 2, но не е посочен точен размер или процент от сумата, за която кандидатствате. Във всеки случай то може да бъде под две форми. В единия случай вие можете просто да допринесете със собствени средства, за да допълните сумата, която ви е необходима, за да кандидатствате. В другия случай вие просто можете да изпълните някои от дейностите по проекта безвъзмезно, без да искате заплащане за тях и по този начин да направите собствен принос, с който да допълните средствата. Да кажем, ако се налага да преведете някакви работни материали, вместо да възложите заплащане на външен изпълнител, който да извърши превода, ако имате квалифицирани експерти в екипа, които могат да направят този превод, по този начин можете да намалите реален разход и да допълните към общата сума по проект. Също така бихте могли да извършите и някакъв труд по реализацията на дейностите по проекта, който да не ви се заплати или да се заплати частично. За малки партньорски проекти, задължително ли е един от бенефициентите от участващия консорциум да бъде чуждестранна организация или може кандидатстващия консорциум да бъде само от България? Когато говорим за проекти по ключова дейност 2, това са международни проекти и задължително поне една от страните, когато става дума за малките проекти, трябва да бъде от чужбина. Когато говорим за големите, минимума чужди организации е две от две различни, извинявайте, от две различни държави. Може ли акредитирано училище да кандидатства по проект К210 и с каква максимална продължителност? Акредитацията, за която говорите, за ключова дейност 1, тя няма никакво отношение по ключова дейност 2. Ако желаете, можете да кандидатствате за проект по К210. Продължителността беше посочена малко по-рано в презентацията. Достатъчно е проектът да се вписва в минималния или максималния период. Отново тук виждам въпрос за съфинансирането. Надявам се, че съм успял да отговоря на него малко по-рано. Следващият въпрос е: кои са специфични приоритети на Българската национална агенция? Българската национална агенция не е определила допълнителни приоритети, освен тези, които вече са посочени в програмното ръководство. Това са хоризонталните, които са общи за всички сектори, или специфичните, които са характерни за даден образователен сектор. Допустимо ли е водещата организация да няма досегашен опит като водеща организация на Еразъм проект, когато кандидатстването е за К220, ако партньорите имат обширен опит с програмата?
Да, нямате ограничение, програмата не изисква предишен опит, но следва да имате предвид, че ако липсва предишен опит, ще е необходимо да се аргументирате доста по-добре, защо, например, сте избрали проект с най-голямото възможно финансиране, както и защо сте заложили доста мащабни по обхват цели. Следващият въпрос е свързан с малките партньорства K210. Могат ли да се включват партньори извън програмата от трети страни? Да, могат, но първо трябва да запълните минималният необходим брой, в случая една организация от страна, която е член или асоцииран партньор по програмата. След това, при добра аргументация, можете да включвате партньорски страни извън програмата. Относно ограничението за подаване на до 10 проекта, платформата за подаване на проектите ще има ли техническа блокировка в случай, че някой партньор участва в повече от 10 проекта? Как точно ще работи това? Защото подаването на проекта се случва в последните няколко дни и ще бъде изключително неприятно да разбереш в последния момент, че някой от партньорите не може да участва. Ако няма да има такава блокировка, как ще бъдат информирани координаторите от Националната агенция за такъв случай и какво се случва с проектното предложение? Също така, тези 10 проекта по КД2 включват ли двете дейности? Пак се връщам на това, което казах малко по-рано. Информацията, която ни е подадена от изпълнителната агенция, която управлява програмата и платформата за кандидатстване, е, че формулярът е настроен така, че да блокира, когато се въведе едно OID повече от допустимия брой пъти и то преди подаването на самият формуляр за кандидатстване. Надявам се, че това е достатъчен отговор. Ако вие се сблъскате, разбира се, с някакъв технически проблем, апелирам към вас да ни пишете незабавно, за да можем ние да го препратим към колегите от техническата поддръжка на изпълнителната агенция, тъй като, за съжаление, знаете, всички имаме опит с това, че формулярите за кандидатстване често са давали грешки и технически неизправности, особено към последните дни на кандидатстването. Бихте ли ни представили линк към насоките за финансиране? Той се намира в поканата за кандидатстване. Това е вторият линк, който изпратих тук в чата. Относно малките партньорства, казахте, че минималният брой партньори е 2, но имат ли по-добър шанс за одобрение партньорства с 3 организации, когато бюджетът е 60 000? Не мисля, че броят партньори има значение за това какъв е шансът за одобрение. Шансът за одобрение е това колко добре сте аргументирали вашата идея, която желаете да изпълните. Здравейте, можете ли да дадете пример за добър резултат от проект Малко партньорство и от партньорство за сътрудничество? Малките партньорски проекти не изискват конкретен резултат или крайен продукт. Там е достатъчно да бъде осъществена обмяна на опит и на добри практики. Докато когато говорим за партньорства за сътрудничество, там се цели разработване или трансфериране на някакъв иновативен образователен продукт. Това би могло да бъде, да речем, електронен обучителен модул, би могло да бъде курс, който да се преподава в висше училище, би могло да бъде избираем предмет, който да се преподава в училище, учебник или нещо друго, което е по-съществено като измерение, като въздействие, което би дало значителен резултат за тези, които ще го използват. Така, на страница 286 от ръководството пише, за да бъдат допустими кандидатстващите организации, трябва да са законно учредени най-малко 2 години преди крайния срок. Това изискване само за координатора ли важи ли за всички партньори? Изискването, така както е написано, би следвало да важи за организацията, която подава проектното предложение.
След като няма ставки за пътуване, колко експерти от организацията могат да участват в работна среща? Нямате ограничение за това, просто трябва да се съобразите с реалностите, каква е сумата по проекта, която имате, колко ще струва това работно посещение и дали е релевантно да похарчите, да кажем, една трета или половината от бюджета на проекта за такова работно посещение. За К220 също има ли ставки за заплащане на труд на партньорите? Аз се изненадвам от този въпрос. Смятам, че доста пъти вече казахме, че в К2 от години насам са премахнати ставките и се работи на база единична сума за целият проект. Така че вие планирате всичко на реални разходи. Описвали се собственият принос? Да, желателно е да опишете какъв е той, под каква форма и горе-долу какъв процент от общото финансиране, за което кандидатствате. При положение, че формулярите за спорт са различни, тъй като не кандидатстваме към Националната агенция, предложенията по поканата за спорт влизат ли в указаната бройка? Опасявам се, че тук не мога да ви дам категорична информация, тъй като спорт се финансира директно от изпълнителната агенция. Кандидатстването е централизирано към изпълнителната агенция и няма връзка с националните агенции в отделните държави. Но изхождайки от информацията, която ни е подадена, че електронните формуляри са настроени автоматично да блокират, когато бъде надхвърлен определен брой, считам, че спокойно можем да стъпим на това определение и ако вие надхвърляте бройката, самата форма за кандидатстване ще ви попречи да подадете или попълните ново проектно предложение. Има ли формуляр, който се изисква за финансово разпределение на изисканите средства? Не, нямате други формуляри, освен този, който попълвате за кандидатстване. Остава ли валидното правило за класация на проектите на база единични суми, а не на база общ бал в рамките на дейността? Така, тук не знам доколко останалите колеги разбират въпроса, но това, което се случва на практика е, когато подадете проектно предложение, то се разглежда от външни оценители и бива класирано по точки и на база тези точки получава финансиране. Но в ключова дейност 2 има допълнително разделение. Проектите се разглеждат и класират по точки в бюджетната категория, за която са кандидатствали. Тоест, веднъж има класиране за проекти на 30 000 евро, веднъж има класиране за проекти кандидатствали за 60 000 евро и така нататък. Доколкото ми е известно, тази практика продължава да бъде действаща. Партниращите организации по К210 подават ли документи в техните национални агенции и сумата по проекта за всички партниращи организации или е? Партниращите организации в нито една от дейностите не подават документи към техните национални агенции. Тук това, което се изготви като проектно предложение съвместно от всички организации, се подава само към Националната агенция на кандидата. Сумата по проекта е за всички партниращи организации. Работа на координатора е да я разпредели между партньорите на база предварително договореното от тях при подготвянето на проекта. Колко отпуснатия бюджет за България по тази покана? Опасявам се, че аз не мога да ви отговоря в момента, но на интернет страницата на центъра в секция новини по-назад във времето би трябвало да е публикувана информация за това. Виждам, същият въпрос се подава. Няма разпределение за суми по 30, 60, 120 или 400, има разпределение на сумите за
малки партньорства и за големи партньорства. Информацията можете да видите в секцията новини на страницата на Център за развитие на човешките ресурси. Проектът не следва да се изпраща на хартия. Надявам се, че това би трябвало да е станало ясно вече от доста години. Като отново апелирам към вас да прочетете поканата за кандидатстване, която е основен документ и без да сте се запознали с нея, не следва да почвате работа по каквото и да е било проектно предложение. Можем ли да направим среща с експерт от центъра, на която да разгледаме проектното предложение с цел да ни бъдат дадени насоки? Опасявам се, че не, тъй като Националната агенция не може да дава насоки относно проектната идея. Тези насоки, които ние можем да ви дадем, в общи линии бяха обобщени и представени от мен днес на тази презентация. От тук насетне ние не можем да ви кажем дали проектът ви е написан добре, дали идеята ви е добра. Това е работа на външните оценители по проекта. Дали имате други въпроси, колеги? Виждам тук въпрос как се получава кода след регистрацията. Ами опасявам се, че не разбирам за какъв код и за каква регистрация става въпрос. В поканата за кандидатстване има насоки за това как да се регистрирате, как да попълните и как да подадете проектно предложение. Може ли проектното предложение да бъде подадено на български език? За пореден път ви казвам, че проектното предложение следва да бъде подадено на работния език по проекта. Това е изрично написано в поканата за кандидатстване. Има ли възможност да пътуват ученици по К210? Да, има възможност, но трябва да бъде много добре аргументирано, тъй като това не е основната цел на проекта. Благодаря на всички колеги за вниманието. Надяваме се предоставената информация да ви е била полезна и ви желаем успех с подаването на проектните предложения.